Здравейте хора и добре дошли в новото ни видео, в което ще играем The Forest. Сравнително нови сме в тази игра. Не ни хейтете много, може да давате съвети и да, нека започнем с видеото. Те, да. Добре. Да стартваме. Сега няма да имаме Викам, че не хубав си спаун. пуснал видеото и. Дано спаунът ми да е хубав. Но? Дано се спаунем на хубаво място. Тими! Книга. Интересно. Ясно. Survivor. Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Аз съм Кой на напред? самото място сам. Аз те виждам. Ти е там. Аз съм там. Ти си е тук, аз съм една ставка зад тебе. Виждам се. Кой ще направи там мизерна перспектива? Аз нямам тими. Ти го нямаш, няма. Ама Тими! Не! Тими, стига за блъска в... Гоше, някой не си е спрял, някой не си е пуснал самолетния режим и така става. Не! Няма да го бараш. Не, уч! Няма да го бараш. Я се не съм. Ой, бе! Ой, бе! Ти... Що си легнал, бе? Що ме ритаже? Охо! То с толкова черене! И аз съм изчерен. Той ти си по-черен, но няма. Изяда всичко аз. Сега, нека да видим спауна. Това да разгледаме първо спауна. До реката сме. Сравнително добре. Значи има само едно място, което да е хубаво. На плажа. Да. Оп! Не ме виж, тук съм за това. Кое? Това е езерцето, хубаво. Това е езерце, хубаво. Какво излежат сега, брат? Била бе. Идвам де. Не тук. Виж езерце. Вау. Жаден съм, брат. Там долу е голямата дупка обаче. Чакай, скъпа. Не е частта на побял. Ама по-лесно ще сте кръвта. Аз се опитам да наловя риба. Аз съм бърта на някъде. Да, ама къде е песни там? Спауна. Не спауна, ами Там може да бъде. така че не те виждам къде си. Аз то виждам. Но то там е това. Само се надяваме само ние да се виждаме. Да не видим нещо друго, което не знае. Ма там не ти отиваш е плажа. Не искаме плащ. Да, ама трябва да се маркираме самолета къде е. То ние знаем къде. От дупката на дясно. Голямата. От какво? Ами, финалната пещера. Ама то пак не е добре, ама. No? То викам пак не е много добре, ама. Който както разбира, ама Защото там има много канибали. там ще реши. Поне за сега, първите няколко вечера, първите
7 или 5, не трябва да дадат механици за канибали, първите 3. Трябва. Мале, отворих си инвентара и е толкова празен. Аз чакам да съм пълен с някакви работи. Бе, какво очакваш да се пълен, брат? Да, с пръчки и с катани, с брат Джи. От цяли вече има такива пръчки с... глави. С по-пръчки? С глави. Пещера. Не. Още не. На мен сърцето ми ще изкочи в играта. Имам сега. Аха. Стигнах. Понява. Тук има пещера. Че тази пещера ми излиза някаква... Палатка. Всички се къде. Котеле. Котва, да, на кораб. Обаче кораба е там, както го виждаш, в далечината. Там тиксу ли има? Кое е това дед? Тиксу и тенджер. Тенджерът е полезна за... Може да свъне вода в нея. Не е много полезно с тях. Дай-ка има някакво. В дясно ли се правим кушата? Дай-ка за начало да се напрехне. Чакай се. Е тука. Е там, навътре. Е тука, бай. Защо тука? Е там. Ще трябва да съм хубав. Е там вътре няма да правим после. Е вътре. Е вътре е като такова, защото трябва да правим цяла някакви големи огради. Още не сме тук, що почнахме играта, брат. Аз не бих ще знам. Да, горе-долу да ми е тука. Кули. Господин Акула. Взимам си го. Дай, ще порасне пак. Се надявам. Дръж! Това. Вкусно. Капкано. Описание. Да я. Туби. Чек се умря. Ядене. Кому? Касетка. Нещо, което май не трябва. Там. Тук. Тук ни трябва карта Африка. Те пише. Лъжех. Да, Още не лъжем. ти лъжи. Тя не го ради. Така. Да се установяваме някъде така. Във водата не могат да плуват тия коли. No? Винаги е страх от водата. А вода? Канибалите не могат да влизат във водата. Едно време влизат и след това се отказват. Намерих вечеря. Една бяга.
Хайде. Не, Вземи месото. Вземи Гладо, месото. чайка, каквото е там. Там пара. Чайка, Вземи месото е така. дел. Той тук ще няма. Ей, тук ще я сложим куши. Като за началото и тия малко се предлагам да е темата. Ей, тая. Дай малко. Една пръчка имаш ли? Не. Добре. Така. Установихме са малко. Мисъл, да. Колко да има, установихме са. И сега трябва да снимаме първото спане. Чупно. Много спа. Ясно, мога да спа. Добре, ще снимаме първото спане, какво не да спа. Сега вече ще снимаме първото спане. Така. Ще правим сейвна на внимание. играта. Ще сейвна. Ако не тя, защо ми изгледат сейвовете от миналата ера? Не. Няма да сейвам. Не, ще сейвам само на едно място, където е стартен. Закуска, иди да закусваш. Нахал. Закусвай. Нахал. Мисля, че сме готови за пещера. Да, И той така мисля. Давай да влизаме. Коя? Стой. Ей, тая е така. Чай да закуса наистина. Вода няма как да пия. Може да отидем ялко. Може да отидем в една пещера. Те ще са, нали? Бай да лъка го направиха по-зле. Що? Има едно странно нещо. Къде? Извади го. Заедно съм. Виж ли тази дете като пръчка над стелата? Който и той преди така се го. И преди си беше така. А не, По-странна. да не беше така. Не беше така. Тая пръчка си е нещо като... Колко? Което е много тъп. Те е по-трудно, защото... Коя беше една пещера, бе? Коя? С катаната. Няма. Къде беше? Защото може да отидем там. Защото там няма нищо. Буквално нищо. С картаната пещерата. Не. Да. Чай сега. Ще уведомим като... Ще спрем да помислим. Да се върнем. Да. Значи, мисля, че се сетих къде трябва да е тази пещера. Някъде е там. Не. По брега беше. До реката, мали. По брега и до котвата и на някъде. Няма там, не съм. Май, на там. Май. Включвам, защото видях нещо да прибягва така тактично и ти трябваше да... Да, Или ще какво приятел. да. Едно перо може. Така.
Така ще си гледам. Да си крафна стрели за лъка. Мгм. Да съм подготвен. Знаеш ли май преди го имаш това нещо? Не, Доста сме играли играта. не сме играли играта. Толкова с време. Толкова, не е? Не. От 20 години. М, Не. Следно, кой играх на играта? Две и коя беше? А? Те точно в белия дроп го ударих това бамби, така че аз съм си добре сърце има. На Нали, палатка. ако играем The Hunter, Печелата трябва да... А, това е такова за модерните стрели. да. Може кракна за мен. Окей, за по-точно модерните стрели. Ай, В тия. Мат премия. а? Мат премия. Пари, богати. Ние може да ги сменяме и на този лък, така че това е добре. Пампи. Гоше, М? може да сменяме стрелите на този лък, Да. което е добре. Още трябва задължително да е модерно. Ем, То тук просто са обикаля и търси пещера. Това. Правя го синьо. Къде си? Видях. Там Кой се е се ориентирам някак. Мира не е тук пещерата, тя беше от реката, не съм да спомня. До брега. Няма някаква сода, бе. Насам трябва да... Бе, май пак трябва да помислим. Не, насама. Тая околност е. Река, че намерим просто такова, то няма смисъл да ви карам. Май! Сега, Старах се. значи намерихме някаква пещера, дали е катаната или не знам, ма влизаме. Не, ай сега да влезем заедно. Защото... Влезме. И аз... Чакам. Давай, чакам. Към... Барчета. Не виждам бачка. Долу няма нищо, давай. Много светло в тази пещера. Се надявам. По-добре да е светло, ти кажа. Ахо. Ами не е тази пещерата. Имаш лък и аз имам лък, така че. Не, аз падам. Ще падат. Не падам. Не, те ли бебет? Умрели. Някъде са. Те са бед заедно. Да. Едния брат, другия брат. Не. Чеш, бе. Се слизам. Може
Някакво живо. Живо ли си? Е, Дето ми стреля тя. още надолу. Аз те знам по... Ам чуш, че нещо ще стане. Не толкова съм много чух. Господа, да бъдем културни хора. Не знам къде стрелям. И аз не виждам. Учених ли? Да. На смъртта. Ти си мъртъв ли той? Там нещо виси. Още някой реве. Че са бием ли? Защото са малко ножко са. Ами ако виждам, ще да помня. Ти си Робин на худ, айде давай. Не виждам! Ми аз виждам. Пърлитко да виждам и... Мене с Робин на худ, ти знаеш, трябва да знаеш къде си. Тя е... Нито. Айде да дай, оправи се. Да, оправям. Той до тебе. Знам! Падна! Не падна. Бебето бе. Беби, тут ще падне, Ти! Включам пазара в вашия бой. Това като за видео ще е интересно. Ела тук хайграунд. Аз съм водичка грам. Мъртъв. Не е мъртъв, защото мръдна. Те се сбиха. Те се бият. Те се самоубият. Браво. Браво. Стави ги, те се самоубиват. Ай, мъртъв. Алба. Някой още диши. Чай, че те дишат. Чакай, че си. Давай. Няма една идея. Да, трябваше да използвам бомбата. Не. Аз ще глутах. Давай. Чакай, бе, кости. Аре, бе, кост. Аре, бе, аз тръщнах само. Не чакай малко. Бе, там убих един или двама, останалите се самоубиха, а другия остана, не че го убих. Та, страшно. Тук има нагоре. Рай, че няма лез горд. Помощ. Ами, защо разкаш само? Няма съм добре, бе. Нека. Добре съм. Да. Давай, ти си първи като за видеото. Ето за видеото. Аз видях кой имаш горе. Кой му? Ага. Тя тук е сейф.
За сега. Братва, ти казвам по-добре. Ой, пак ли бе? Стига! Стига са примята и тебе не си в дитя, бе. Още. Има. Катерене, ами. Викам, че брадата за катерене не трябва. Ти пещери гадното е, че са съединени почти. Ей, сега. То на къде сме? Надолу. Или... Надолу какво? Ние не бяхме ли тук всъщност? Или не? Нямаше ли нещо катарам си долу? Какво? Да, чекат проблема с малко, давай. Чай сега, дай да хапнем нещо. Може нищо да няма, просто да си въобразим. Просто си пия някаква лачна, Има Гучи. Гучи. Трябва да има нещо. Няма ли камерата, не нищо трябва. Аз се облякам. Ай, аз го... А, така. Защо върху халатчето ми има кетчуп, бе, брат? А? Кетчуп направо. Какво искаш да кажеш? Контент за деца. Да. Тая игра е много... Трябва да си кам да играем една другата игра, за да направим контент за деца, да играем Pizza Lab. Пица лап. Еми, сещам се това играем. Поне ма кефи, че ние сме тези ютубъри, поне, които казват коя игра играят. Защото има ютубъри, които дават хубави игри, обаче не казват как се казват. Защото И... ще ми вземат контента. А това е една пещера, деца излъжи. Да. Ами то май назад имаш още едно такова. Дай се връщам. Така, ребе, толкова ли съм дебел? Да, сейфно. Нечем, всъщност не е някакво си. Халата. Халата, да. Благодаря. Малко. Двете хапчета, които тя сега ще останат след много. Аз имам самоделни хапчета, ще ти дам. Самоделни. Част трудово ли ги направи? Не, много да се натровиш, ама... Да ми го прави с злате, бе. Добре съм! Пепе? Да, Ми ги прави с злате, бе, викам. давай. Чист първи! Защо? От тропата ми. Никога. Госпожо! Госпожа? Госпожа? И там... Я петни флашбенк ще. There. Това армс или? Да. Госпожа, дръж. Оцелен? Не, там Той е ласка. Спи. Не, Пепи, какво правиш там?
Нямам параш отвън. Пата е долу. Е, Добре, какво? Как го правиш, бе? живея! Това е живо. Какво правя? Знам. Аз съм мъртво. Не, Пепи, не. За рутината. Не. Няма да остава да умреш. Не, доведи го насам. Изкочи долу, бе! Ми не искам, бе. Няма да умреш. Няма да остава да умреш, ни идва. Аз се оправям отгоре. Ти ми реби. Добре, една бомба умети. Сега. Него е мъртва. Колко стрели изяде това чудо. Дай, една А? бомба. Толкова с хора не съм виждал. Колко стрели изяде. Това. Гетото. Дай бай мафия, брат. Тук ако няма нещо. Не. Има ли нещо? Кажи ми, че има нещо. Вашията. Към. Да, добре. Карта, добре. Карта Африка. Сахара, бе. На тая карта май за лодката. Я да пробваме. Мяре, ма то май назад имаше още един път, да ти кажа. Но, Трябва ли? поне че е за интересно. Чай, стой сега, ще го паузнеш, като стигнем там. Така, картата не е за яхтата, кораб, каквото и да е там, и тя ще е за края. Димек, това ще е от нас за днеска. За това видео, от това видео, после може да качим и второ видео, обаче не на тази игра, ще видим. И да, благодаря ви, че гледахте и чао, чао. До скоро. Не, чакай, аз не мога. Така, сега чао.